Здравейте, отново и след рекламите. Вие сте с Култ. Аз бързам да започна с новината от британския кралски двор, а именно новината за годежа на принц Хари и актрисата Меган Маркъл. В следващите минути малкият принц признава, че едва след две срещи заминават на палатка заедно. А актрисата, която, както знаете, е разведена, 3 години по-голяма и наполовина афроамериканка, споделя, че близките, и цитирам, никога не се е виждали по-щастлива. Ето и подробностите. От интервюто става ясно, че Хари е направил предложението за брак през ноември в покоите в двореца Кензингтън, година и половина след първата им среща. През това време двамата не са се разделяли за повече от 2 седмици. Просто една спокойна вечер. Правихме си вечеря с печено пиле. По-скоро се опитвахме да си опечем пиле. Да, опитвахме се да си опечем пиле. И беше наистина невероятна изненада. Беше толкова сладко, естествено и много романтично. Той падна на колене. Разбира се. Веднага ли приехте? Да, всъщност едва го оставих да завърши изречението. Казах му, може ли да кажа да още сега? Тя дори не ме остави да приключа с предложението си. Каза ми, мога ли да кажа да, мога ли да кажа да? След това се прегърнахме и пръстена беше в ръката ми. И казах, мога ли да ти дам пръстена? Тя продължи, о да, пръстенът. А как се срещнахте за първи път? А да, всъщност запознани наша обща приятелка, която ще... Трябва да пазим нейната анонимност и да не разкриваме много. Ще пазим нейната анонимност, да. След това се срещнахме последователно 2 пъти в Лондон миналия юли. И след това, след 3 или 4 седмици, успях да я убедя да дойде с мен в Ботсвана. Там прекарвахме вечерите под звездите. Бяхме заедно 5 дни, което беше фантастично. Бяхме само двамата, което беше важно за мен да се уверя, че можем да се опознаем добре. Вашата приятелка да не би да се опитвала да ви събере, като ви срещна? Абсолютно беше си среща на сляпо. Към скептиците по диваните, внимание! Хари и Меган казват, че не са знаели почти нищо за другия преди да се запознаят. Никога не бях чувал за нея, докато нейната приятелка не ми каза Меган Маркъл. Не ми говореше нищо, затова проверих какво пише за нея. Но никога не бях гледал сериала Костюмари, никога не бях чувал за Меган преди и бях прекрасно изненадан, когато влязох в стаята и я видях да седи там. Бях като, окей, трябва да се държа на ниво и да съм сигурен, че ще имаме ползотворен първи разговор. Но имате ли представа за отговорността, с която натоварвате Меган? Разбира се, това чувство на отговорност беше на практика от първия ден, или по-скоро след 2 месеца, когато внезапно осъзнах, че съм влюбен в това момиче и се надявам тя да е влюбена в мен. Но ние трябваше да седнем и все пак да имаме един важен и откровен разговор. Казах и, виж, вкарваш се в едни наистина големи и сериозни неща. Не е лесно за никого. Но в крайна сметка тя избра мен, а аз избрах нея. И в такъв случай, знаеш, че през каквото и да преминем по-отделно, означава да го преминем и заедно като отбор. Така че смятам, че тя може да... Добре казано, не е ли така? Тя може всичко и, както казах, има адски много работа за вършене. В този момент най-важното за нас е да сме сигурни, че нашата връзка е над всичко. Хари нарича себе си и годеницата си фантастичен отбор и е сигурен, че американката ще се справи отлично с новите си задължения. През последната година двамата са прекарвали повече време основно в двореца Кензингтън, далеч от хорските погледи и техните телефони. Имало и няколко срещи с кралицата. Ние наистина прекарахме известно време и тя е невероятна жена. А кучетата те приеха веднага. Това е така. 33 години те лаят на среща ми, а тя минала покрай тях и абсолютно нищо не се случва. Просто лежаха в краката ми, докато пиех чай. Как мина запознаването на Меган с брат ви и баща ви? Какво беше ли? Беше вълнуващо. Имам предвид, че аз, знаете, виждах се с нея известен период от време и буквално не казах на никого. След това Уилям пожела да се срещне с нея, както и Катрин. Ние сме съседи и успяхме да осъществим среща няколко пъти до сега. И Катрин беше... Тя беше прекрасна. Да, чудесна. Както и Уилям. Напълно ме подкрепиха. След това и с баща ми имахме няколко срещи и нищо повече. Имахме. Сълзи, срещи и всякакъв вид събития от тях. Така че цялото семейство абсолютно ме подкрепи. Както и моите баби и дядовци, които бяха прекрасни по време на целия процес. И те знаеха от известно време. А това, че не казаха на никого, си е цяло чудо. А Меган, вашите родители радват ли се за вас? Да.
Майка ѝ е чудесна. Всички са щастливи. А Хари говори с баща ми няколко пъти и въпреки, че все още не са имали възможност да се срещнат, си заслужава всяко усилие. Да, наистина всичко е прекрасно. Кажете ни за пръстена. О, да. Пръстенът очевидно е златен, защото това е любимият ти цвят. Самият камък специално селектирах от Ботсвана, а малките диаманти от всяка страна са от колекцията бижута на майка ми, за да съм сигурен, че тя също ще е част от това лудо приключение. Пръстенът е красив, дизайнът е на Хари, невероятен е. Да, направи всичко възможно да остане на пръста ти. Разбира се. Какво би казала майка ви за Меган или какво би си помислила за нея? О, мисля, че щяха да са залепени една за друга, без съмнение. Щеше да е на седмото небе, подскачаща нагоре надолу, щяха да са най-добри приятелки с Меган. В дни като тези, тя наистина ми липсва и ми се иска да е тук, за да изподеля радостните новини. Но с пръстена и всичко останало, което се случва, съм сигурен, че тя... Че тя е с нас. Сигурен съм, че е с нас, да. Подскачаща нагоре надолу, но на друго място.